Здравейте хора, аз съм Bestman BG. Днес съм в Батъл България и съм с Антонио Велков. Антонио, кажи здрасти. Здрасти, аз се казвам Батъл България Оги и ще ви покажа с въже как се вдига във въздуха коня. Едно може и сам, ако си рам мега. Ще летиме с въже. Отгоре може да седне и изкачаш така и почваш да таковаш коня. И днес ще го покажем. Това става с въже, ако имате. Може да ви покажем и как се прави въже. Лесно е, топка слуз, слагаш я в средата, най-горе е 3 и едно долу най-ясно. И сега ще покажа Мариан как ще го дигна във въздуха. Аз съм Оги в играта, но иначе съм Антонио. И сега ще го дигна във въздуха. Да, хора, ще спра за малко на паузата Мъни да си сложи скина и да се подготвя и ще се видим след малко. Така, хора, върнахме се, да. Ето го и Антонио, който в играта се казва Оги. Той няма да той може и да не го чуете дълго време, защото той му пада батерията на таблета. Но както и да е, така, ето ми го скина. В принцип аз ползвам един друг, ама и то става. Стига сме се оглеждали вече. Та хора, сега ще ви покажем как да летите с кон. Просто. Първо, да се приземявате да го дадете, защото ви се убива. Да сте си го таковали, да сте си го обучили с седло, но ние сега като нямаме седло, какво се прави, пак става. Значи, гледайте го с ябълките да ви заобича и да не ви изхвърли, да не ви бутне от него коня. И качвате се върху него, ма трябва да сте с приятел, нали? Трябва приятеля ви да има въже, качвате се, той слага въжето и ако може да лети някак и ви тегли нагоре и просто е яко. Чакай малко. Давай. Давай. Вас якото. О, аз летя с кон. Ма дай малко напред. Така. Хора, гледайте какво е яко. Да летите с кон. Сори, че малко лагва, ама какво се прави? Не, наистина, доста си еко. Ма после, глей... Оу, шит, паднахме. Хора, трябва много да внимавате от такива работи, защото наистина може някой пъти да паднете. Коня отрепахме ли го, бе? Не, още горе, качи се горе и седни върху него. Чай, че съм в някакъв рез. Къде е коня? What? Горе, съм аз. Как аз съм паднал от коня? Отивам в някаква шибана територия. Качи го малко. Така. И ето, хора, пак се връщаме и пак си литкаме. Защо? Багли пезна. Опа, отрепахме коня. Имаш ли някое яйце да създадеш нов? Да, имам. Иначе, хора, не можете да го направите, ако няма някой ваш приятел, който да го направи с вас. Не може да го дигнете, но без никой да е отгоре. Просто така може да си го вдигнете. Нападкай го това кон. Не ми се дават такива ябълки, ама. Дай да видя дали ще хареша. Айде, бе! Идиот! Айде, харесаме, бе! И дави са, слагай въжето и ме дърпай. Пак ще флайваме с конче. Давай. Леко не ме удариш тук от тази варак. Защо си така?
Защо става се така? Затова, хора, е по-хубаво да го правите с седло. Ей, влезнал си орез, бе. Ела. Го сваля ли? Насам. Не, бе, не го сваля, ела. Давай към къщата ни. Влизаш, иначе там орез. И ето пак си фойваме, ама... Хора, по-добре си е, нали, да си имате седло на коня. Ние имахме, ама един наш приятел ни го взе. Да. После може да направим, хора, още един клип, като вземем седлото. И сега трябва да го приземиме във вода коня, за да не се удари и да не се приземи. Слизаме надолу и внимателно го пускаме да не вземе да се падне. Да. Така го високо те направо се сломаме. Готово коня. И да, беше яко. Така... Мисля това да е, хора. Хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте го. Абонирайте се за мен и това е. Ще се видим следващия път. Чао!